вълбок по Java, отпечатване в конзолата. Първо, какво трябва да си направите? Да си изтеглите Eclipse Mars от сайта на Eclipse. За създадете нов проект, натискате два пъти да стартирате програмата. Тук Workspace си избирате място. На мен ми е на десктопа в папка Java OP и му давате ОК. Okay. И защо ни тръгва? Cannot be created. Защото моя клип вече работи, затова не успя да ми го приеме. Добре. И когато ви се стартира, ще ви стартира това. Давате после New. Тук от файл New Java Project. Тук си кръщавате проекта по някакъв начин. Аз ще го кръста упражнение ние по Java. По Java, защото имам някъде такъв, затова ми го казвам. Добре, ето ви го и проекта. От тук на CGC, десен бутон, New, Java Class. Пишете Main Class. Тук гледате да е на Public Static Void Main. Натиснато. И какво представлява? Ето ви Main Class, който ви изкара. За да отпечатаме нещо на конзолата, използваме, имаме два начина. Ето ви първи от тях. System out print и пишем тук нещо България. Ето тук има едно бутонче Run main class пише. И му давам. Ето България. Втория начин за писане в конзолата е на нов ред. Това първото е, всичко ще остане на един ред. Това ще напише елемента на нов ред. 2015. Но и това трябва също да го напишем така. Ето ви, изписа го на нов ред. Следващото ще изпишем един стринг. Тук в Java се пише стринг с голяма буква, доколкото в C-Sharp стринг с малка буква се пише. И казваме Георги. Тук може да си пишем също на кирилица, ако искаме. Java да си го разпознава, не е като C++ да ни успява. И тук си даваме като параметър да ни отпечата name. И ето. Георги. Печатам. Сега да свържим два стринга. System out println bal. Значи първото ще бъде името name плюс е от България и живее в град. Даже и тук ще напишем един град от стринг city Пловдив. Живее в град Сити. И да видим какво ще ни отпечата. Ето Георги от България, живее в град Пловдив. Нека сега една променлива от тип интеджер да създадем 20. Така ще. Система и да се отпечатаме. Ето, отпечатахме 20. Сега нека и това пак същото да го вземем. System out print ln name плюс е от България и живее в град плюс city плюс точка и е на плюс а плюс години точка.
Значи тук ЛН трябва да си го напишем. Ето, Георгия е от България и живее в град Пловдив и е на 20 години. Също нека да реализираме няколко математически операции. 5 плюс 6, 5 минус 6, 5 по 6, система println, 5 делено на 6. И нека да видим какво ще отпечата. Само че тук имаме един ln, който съм забравил. Ето, 11 е 5 плюс 6. 5 минус 6 е минус 1, 5 по 6 е 30, 5 делено на 6 е 0. Това е от мен за сега. В следващия урок ще ви покажа как да въвеждате стойности през клавиатурата. Благодаря ви за вниманието.